Здравейте хора, отново с Вики Гейминг и това аз съм почнал една игра. Сега нещо не мога да направя, просто трябва да вотвам за някой и това клипче ще е на Among Us, на тема игра с самичък. Игра с самичък просто. Искам да вотвам с тъмно синя. Здравейте, аз съм Вики. Искам да се абонирате, ако не сте се абонирали за този канал, искам да се абонирате веднага. Да чупите тази камбана и да скипет и да се абонирате за канала на камбанката. Един мощен голям лайк. Тук какъв този таски? Сега да започваме да снимам. Това тази знам. Сега. Бутилка така. В едно. Познах. Сега трябва да ни излезни. Ето вече го имаме. Обаче не можем да пием сега. Тук имаме и този таск. Карта. Бързо. Бързо е. 7 0 9 4 0. Пак. Окей. Стана. И тук имам още един таск. Не. Този няма таск. Така че таско нямам. Какви са хората? Къде има двама хора? Тук не знам никой двама. Може къде можем да го правим? Бели убит, супер. Сега не съм аз, добре. Значи Бели не е бил импостър. Но съм пак за тъмно синя. В момента са 3 импостъра. Може би съм да, 2 импостъра. Не, май са 3, не знам колко са. Не знам колко импостъра са. Не знам колко импостъра са. Ами сега ще видим. Сега пак гласуваме за тъмно синя. Аз съм гласувал за тъмно синя. Аз не знаех, че е тъмно синя. Аз не казах, че знаех, че е тъмно синя, ама... Ето. Чарели, аз съм тъмно синя. И не е леска. Влизам в някаква голяма стаечка, например, да. Вие сме пътнали в Италия. Да, не пуснаха. Втория опит. Пак не пуснаха. Третия опит да видим. Не, защо съм розов? Искам оранжа. Тук само свободните са оранжево и жълто за сегашното. Свободните са само оранжево. Вече никога не е свободно късметлийско. Така съм. Ето вече. И жълто е свободно. Ето, тук е било жълто. Хора, ще спадне импостър. Аз съм импостър, така че трябва да сме много добри импостъри. Не знам аз колко съм добър импостър. Сега ще видим. Аз съм импостър. Времето го точно. Колко малко е странно. Да се дам насам. Боже, те всички дойдоха насам, бе. Бързо нагоре. Да е това тук да го правим. Да го правим. Искам да видя този таск. Къде беше този таск? Къде пак? Ето пак да натисна го натиската. Да, е пак. Чакай, натискай го. Хора, сега обихме до този. Така да застанем. Никой няма го види. Така, тогава ще правя таска.
6, 9. Добре. Сега може би ще изхвърлят мене. Тук да сме на коя таска. Как беше там? Аре, просто гласувам за това, което е вълтнал. Кой е вълтнал? Кой е вълтнал, бе? Не. Тъмно зелен, защо за мен? Тъмно зелен, защо за мен? Хора, видяхте ли? Тъмно зелен беше от мой отбор. Тъмно зелен беше импостор и аз съм импостор и тъмно зелен гласува за мен. А и той е импостор. Какво аз нямам таскове? Какво аз нямам таскове? Отвърля безкрай. Юпи! Почте съм отгоре на земята. Hello, motherfucker. Това аз не можем. Нямаме таскове. Така сега. Тъмно зелен, къде си? Хора, оранжевото е много замитлийска цвят. Това ще е видео на тема игра Among Us, Minecraft и Brawl Stars. Не знам колко дълго видео ще стане. Например, 5 игра на Brawl Stars, няколко минути на Minecraft и сега да излизаме да играем вече на Minecraft. Гордо няколко минутки на Minecraft и после на Brawl Stars. Ще само тези 3 игри. И като ще каза играем и следващата тема играем Among Us, Minecraft и Brawl Stars. На Brawl Stars задължително са 3 или 2 игрички. Видеото ще стане много дълго. И между другото имам да правя някакъв квест с Джин, да се го мина и така нататък. Не знам дали ще мога да стигнем до бокса, между другото хора. Когато преди играх Brawl Stars, бях 10 000 купи. А сега съм 11 000 купи. Така хора, сега ето влезнахме. Ако искате да ще ми скиновете, имаме извънземно скин, така че искам да игра с извънземното. Аре, коста е! Лаги нето, чай ще се включи. Чай, хора, включваме се на мобилно недавно. Така. Сега играм. Какво? Ето. What? Защо? Не мога да направя скин до хора. Бъгва менето. Защо съм с Стив? Не искам да съм с Стив. Така. Пък съм с Алекс. Не знам хора, много ми лагва тази Майнкрафт. Но добре. Ще играем някой свят. Чайте. Коста е? Хора, ще създам нов свят. Нов свят. Не. Няма такива. Не, махай се.
Айде, това нещо много мразя, което ми се появи. Постоянно ще трябва. Хора, малко по малко ще... Между другото, направо ще спирам игрите и... Направо ще спирам игрите и когато почвам нова игра... Когато почвам игра на Brawl Stars, ще я спирам, защото видеото наистина ще стане доста дълго. Ще трябва да спирам игрите на пауза, защото видеото ще стане много по-дълго от това. При миналото ми клипче казваше игра тема Among Us и Minecraft беше по-дълго от и това. Едното ми беше 48 минутно. Хора, какво стана с Майнкрафта ми? Не слезни от Майнкрафт, пак влезни. Хора, какво ми става с Майнкрафта? Можех да се игра спокойно, докато не натиснах онова там гадно. Вижте буква. Буква, вижте. Буква, хора! Не, няма да игра тази тъпа Майнкрафт. Буква. Направо преминаваме към Brawl Stars. Хора, не забравяйте, че ще спирам клипчета на пауза. И сега, ето влизаме. Така. Имаме нещо фри. Да се уверим какво е фрито. Фри токен набори и фри бокс! Нищо. Първо другото, виждате къде ми е самата майка. Ми няма го, защото аз се го купих. Ето, между забравя да ви кажа, че новия скин на Гел ще излиза. Махни го той. Новия скин на Гел ще излезе шоудаун. И сега, хора, спираме клипчето на пауза. Хора, това клипче... Тази игра беше хубава, поне на второ място, да. И снимах Quest Nice. Ама нищо не стигам. Да, нищо не стигам. Така, защото вижте, като стигна Big Box, ще ме след 30 ще може да ми спадне този герой. Аз имам вече само с Микъркас. Нямам това квест. Добре, да си мина на това. Помня това как играх с Роза. Бях много добър с Роза на това. Помня, че не лъжа, бях много добър с Роза. Матеца. Ще имат силен отбор, обаче. Не така, какво ще се ми кръсти. Как Гел ще ме уби? Как Гел ще уби Роза? Сега ще се отмъстя. Той продължи сложно ме тук един кръст. Ще се отмъстя! Не! Не постараш да се сложа. Не! Хора, кажете ми как е възможно да заболя. Булет! Що ме развали храст? Никой няма да помага на теб. Не, хора, не трябва да спим тук. Не, хора, защо те ще да спечелят? Защо? Не, защо да, хора? Добре, да игра да спра. Както бях играта, ще направим провал. Не, няма да игра с Роза. Няма Спайк, Гел и Джаки. Тъй като аз ги няма да ще игра с Би. Хора, между другото, наскоро ми се падна и Сърч, както виждате, вече ми е 5 ранг. Между другото, вчера ми се падна Сърч, не вчера, по-друг ден. По-друг ден ми се падна вчера. Не. Няма такъв герой вчера. Знам.
То ме дразни вече. Мога да зарежа толкова по-бързо и заден бъл обаче. Значи това ще да знам. Как ще ме знае къде съм бъл? Хора и тази добра. Добре, повече няма да забравям да спирам игрите. Ще опитам да поиграваш. Имаха Клик, Бо и Пулко. Имахме Би, Колет и още кой беше. Аз на кой беше направо. Аре. Взем така... Не бе, взем Бото. Вземаха Бо. Взем Бото. Бото ми най-среден, който имах. Тея. Техният бортик обаче ми беше най-дразнещ. О, пак имаме Колет и Пам. А сега пак имаме Бо. Не. Не, да отиваме от другата страна. Аре бе, Пейни ли? Ти мен ли бе? Какво бе на вас вече не се зареждат тук, зареждаш от другата страна бе. Тия тъпи не са. И пак забрах да спра бе. Браво на нас. Пак се справяте добре. Сега да го пусна тук автомата. Бум. Но още не се зарежда, бе. Дай, Пам, може да умира, значи. Yes! Хора. Тази игра е пълна победа. Колко толкова има? Хора, стигнем ли? О, да! Стигнем си бигбокс. Мегабокс. Караме ли? О, 40 дракон си нещо да не нещо. Докато е по-малко, ще може да спадне някакъв герой, ако е по-малко от 40 и беше повече от 40. Какво да сега ще играем? Хора, не знам с кой да играем. Аз ще забиде. Хора, сега го спираме на пауза. Хора, пълна загуба, както виждате. Не мога да играя. Кажете и долу към долата с кой играя. Стъмен, аз съм добър. Стъмен, аз съм добър. Вижте, вчера си купих Санта. Не, по-друг ден беше. Иначе, да, вчера си го купих. Вчера си купих Санта майка.
Пак забравих да го спра на пауза това видео, бе! Трябва да се убие мен, трябва да им убие мен. Тя е най-дразнища. Мъртвата ми е най-дразнища. Не, да се като имаше на празно. Добре, редваме тук. Малика, пък какво си мислите? Не! Давай сурт! Браво, сурт! Не трябва да ги убием и да ги подминем. Той чудо трябва да го убием. Добре, бе! Не! Хора, пълна загуба. 6 секунди. 60 толкова сте 6 секунди. Окей. Как става? Ще изигра? Не съм. Окей. Сега ще правим малко стик да поиграем. О, защо бе? Аре, найс. Бихам готов. Скоро Джесто да ме убие. Найс. И бум! Браво, бе, Джесто. Охо. Аз съм спрем, аз съм малко. Аз съм винаги от малко кръв. Тук има едно, което ме дразни. И пак забравих да го спра на пауза. По-хубаво е да ми гледате как ги играя. Дозите сторите са самите бързи. И другата страна, от другата. Пак, не, от другата, ама е колкото. Бум! Мали, не сме много, бе. Аз не съм умирал. Помощ! Един от тук иска да ме разби. Убий готово! Дай колички! Дай колички. Аре, бе! И се, хвала! Помня победа! О, стик съм добър дан с плагините. Добре, Джесто ми поиска плагини. Първо. Уф, пак не имат гел! Мръз, когато имат гел. Хора! Аз забравях да оставам пауза, не знам. Както казах преди, по-хубаво е да ми гледате битките, така че няма да се смирам. Когато го спирам на пауза. Примото им не е умряло, пак игра с Джесто. Пак игра с мой приятел, пак е Джеси като мой приятел. Не! Бум! То скочи на празно и сега ще уби. Аре, бе! Тико би бум! А не, тико би... Примо! Да. Малко му забравих името. Браво, Сърч! Защото го разбихме това Примо. Айде! Айде! Бум! Не! Върху гела! Бързо! Найс! Тук бяха на повече, сега сме ние на повече. Идвам при вас! Не! Джеси, само не умирай! Джеси напълна ми. Yes! Разчелихме. Няма да спирам видеото, докато... Сега посръжда ми поиска плагин. Джесто не ми поиска. Сега посръжда ми поиска плагин. Така, хора. Сега пак почнахме. Добре, ето. О, малачите имат тики са! Обаче нямаме гел.
това, че имаме и гелчето. Бум! Аре! Само някой да не изкочи от тук. Бързо глава! Не! Как ще ме разби толкова бързо? Как такова глава? Ти... Да, браво. Справиш се, Мичо. Видим от тази страна. Не, гелче само на... Тикай им. Бум! О-хо-хо! Това беше яко. Трябва се да му... Yes! Ура! Yes! И пак стъжи ме пуска плагин. Найс. Само. Ако са два тика ще се зарадваме много, защото много бързо ще го имаме. Имаме лу! Сърчик! Тика пак е добър. О, майте имат лу, не! Давай! На! Убихаме главата! Дай! Браво, бе, лу! Не, браво, бе, лу! Браво на моят тик! Това е доста добър. Бум! Айде! Само не отивам от диката, но това го видяхме. Не! Как няма да отида? Как няма да умреш, бе? Тика ли? Бум! Так мога да стрелям. Бум! Франкове, правим се на интересен. Как са, гледайте. Как великата сцена, тек да уби Франк! Скоро се отчубил. Ура, както видяхте, пълна победа. Yes. Минах си квеста, найс. Супер. Не сме стигнали 32 купи, вау. Ура, вземаме 30 лира. Сега. Там ще играя с... Арестон. Дай ми кажа, там ще играя с Дайна Майка. Дайна Майка е добър на този мап. Това пък хвърлящите. Побързо е! Чипю! Какъв отбор с тия, бе! Какъв отбор бяха тия, бе! Как ще играя с тик? Ще играя с тик на тази карта. Карта е добър пък тика. О, не, да се трябва да играя с тик. О, много забави се. Барлито им, бързо! Главата! Бързо! Браво! Убих по емижата. Синето, бързо! Yes! Главата! Yes! Бързо!
ще ми взехме от сейфа. Не, аз умрях. Помрях. Започна се. Yes! Хора, дайте ми купуват. Ще мога да стигна. Аз ще го стигна. Аз ще мога да стигна някога ден. Само ако не мога да върна след начало. Карта е много. Тази карта е много. Така добър ми така. Може да им разбие сейфата от тук. Помощ! Помагайте, аз съм заобърден в някакво. Бързо е! Помагайте ми да го бия. Помагайте ми да бия тъпия сейф. Защо не помагате да бият тъпия сейф? Тъпия ще разбият нашия. Защото никакъв булет тук не ми помага. Браво. Част. Стойте по сейфа. Стойте по сейфа, видали. Но... Съм ли почвам да ударя? Кръба на теб, Бу. Николата просто ще ми го покажа, защото никой не ми помага. Там не нещо само по мен. Бързо, главата, бързо. Yes! Защо никой не да ми помага, бе? Ти си стои там и се пазят си, аз искам да го бия. Тика не е става карта. Не е по мен, Сейфо ми, добре. Става. Не, те може да запусна автомата. Ей, там нещо да износим. Защо не може да назад? Мъчи са много слаби, бе. Бум. Помощ. Не тайнането им. Ура, ти ще го спечелят. Хора, не, тук не е така. Не. Гонца, бим! Дай розочки! Така стою и се скачам. Давай, Роза, дай, нашия шанс. Само да не е брока. Само да не е брока и е брока. Много бързо. Трябва сме на коя се разтива много буква. Много пребим се. Ти ме направо се телепортира по нас, бе. Сега така ще се телепортирам при тях. Идвайте, тръгвай. Добре, двамата. Аз помислих, че им е тук сейфа, бе.
Пане, честно, тия ще ни бият сейфа. А ние даже капка кръв не сме му взели. Ние не сме му взели на техния сейф. О, седех се нещо яко. Йоу! Магай, никой не ми помага на мен! Не им разбия сейфа, тия ще разбият нашия, бийте ги, бе! То никой не ги би! И сега малко! Не продължи, бе! Не слушай тия тук. Хубаво ми постоянно е тази идея. Не! Вот! Охо! Знаеш го бях направил? Пак защо постоянно ме убиват? Гостихте за мен, който постоянно ме убива. Който постоянно ме убива. О, ес, аз телепортнах. Найс, това е якото. Ще му пребием сейфа. Не! Ще е тъпо. Ура, пак го забудихме. Нямаше игра с камера. О, есть. Что с Макс? Смысл с Макс, потому что убили. Я просто колко демидж ще направим. Ого, мастер не назначено. Някъде се умея. Наши! О, тек не поне на по-малко се, на по-малко кръв. Аз тук се опитвам да ги убия. Тук може да тъмно. Еее! Искам съм направил. Хора, тук сега съм баба. А батите на яка ще трябва да му свалят някакви неща. О, тази карта е яка. Но аз съм да правя меч. Всички да се телепортват. Мари! Как ме изненадал. А Франче, ей! Аз те бих. Да, сега знам, че е там. Хора. Умрях. Макс не е за тук. Макс не е за. Можем да чупим няколко демидж. Демидж, правим демидж. Найс демидж вече. Аре, най-то им умря. Но Франка е най-добре да му правиш демидж. Франка им е много слаб. Да, както казах, Франка дори да съм загубил. Дори да загубя, минавам си квеста. Най-то им. Тук най-то им минава ясно.
Ето казах, Франкен. Франкен е най-лесно да му взимаш кръв. Иначе на другите не са лесни, защото другите много се движат. Не по мен, не по мен! Добре. Франче! Аз минах къста вече, аз ви казвам. Готин. Айде, бързо. Бий на къста. Хора, аз не имах къста. Вие хора, знаете, че аз не имах къста. То нема оцели. Добре. След тая пак си минах квеста. Добре, но как си минах? Не съм минал. Хора, почти си минах квеста с Макс. Няма. Бързо на червеното. Убийте ми. Той ще атака. Бързо, бий му. Аз тук ще правя деймидж малко. Добре, направи малко деймидж. Това е малко. Само 1600. Хора, пак ще стане много дълго. Мената им обаче ще бъдеш тук. Не се бързо ми после да ми чакам. Мената им постоянно ще стои тук, да ни убива. Мената им скочи накрая. Скочи най-накрая. Energy levels critical. Банани! Kablam, pals! That's scissor! Crashing! Turbo time! Sashimi na questo! Una dve krv. Znači samo na dve. Yes. Kaçındı dva anneler. Hitti dişim bana. Ya, Хора, загуба и не знам. Отварям Мегабокс. Хора, отварям Мегабокс. Чтобы това да не западне нещо на 30 тиар. Вземем се косметическия герой. Хора, ще го спрем на пауза. Хора,